В спешното отделение пристигат 30 плешиви мъже с еднакви черепно-мозъчни контузии. Един с полеки поражения обяснява на дежурния лекар. Виждате ли го това, дето е в кома? Жена му го гонеше, а той идиот да вземе да се смеси с тълпата. Октомври. На тази дата, през 2005 година, Китай изстрелва втория си пилотиран космически апарат Шънчжоу 6, на борда на който се намират астронавтите Фей Цзюн Лун и Ние Хай Шун. Ракетата на китайците е напълно оборудвана с малък китайски ресторант, откъдето китайските астронавти черпят животоподдържащи ресурси, като пилев сладко-кисел сос и пролетни ролца. Тъй като всички копчета са с надписи на китайски, астронавтите се затрудняват да управляват космическия апарат Шънчжоу 6, който все пак е правен в Китай, и ако си купиш 3 такива, ще ти дадат 5 на половин цена. При първата обиколка около Земята, китайските космонавти попадат на други китайски космонавти, на които не им е стигнал пилето в сладко-кисел сос и са загинали от глад, студ и жажда в студения космос. Космонавтът Фей Цзюн Лун възкликва: «Бабо, бабо, защо не умря при Гредетин?» След приключване на мисията в открития космос, двамата китайски астронавти напускат кораба си и се връщат в Китай пеша през атмосферата, за да прославят китайския комунизъм, и от тогава никой не ги е виждал. А сега следва политкабаре. Бе, много дъжд днеска, бе. Какво така всичко се намокри? Аз протестирам също тези природни явления. Един влюбен момък пъзва ръка между бедрата на своята любима и тя му вика: какво правиш ти, бе? А? Какви си тия работи? Той казва: искам да си стопля ръката. А тя му вика: от ушите се настива, от ушите. Добър вечер, уважаеми зрители. Здравейте, дами и господа, другарки и другари, турци и роми, вие хора от най-разнообразни етноси. Вие сте с комедийното шоу на Национална телевизия България 24. Политкабаре! А аз съм Светлио Митев. В днешния поток на новините едно заглавие ми направи силно впечатление, така леко изтръпнах, побихаме тръпки. И сега ще го споделя с вас, защото мисля, че има отношение към нашата представа за България и за това, което е редно, и за това, което не е. Заглавието гласи: Българския хелзенски комитет с писмо до Майя Манолова заради забраната на бурките. И допълвам информацията с част от тази статия в сайта на новини БГ. Днес адвокат Маргарита Илиева, директорка на правната програма на Българския хелзенски комитет, поиска с отворено писмо до омбудсмана да сезира Конституционния съд с искане за установяване на противоконституционност на закона за ограничаване носенето на облекло, прикриващо или скриващо лицето. Българския хелзенски комитет счита, че приетата забрана е дискриминационна, защото засяга несъразмерно мюсюлманските жени, че противоречи на Конституцията и международното право по правата на човека, както и на препоръчителни стандарти на наднационални институции и международни неправителствени организации. Вау! Много приказки за нещо, което не е така. Законът ни най-малко не дискриминира никого, тъй като мюсюлманските жени имат право да се обличат както искат в джамията и вкъщи, а също така могат на воля да си носят бурките и фараджетата в произволно избрана от тях мюсюлманска страна, каквато за щастие България не е. Ако аз изляза на улицата облечен като Батман или Нинджа, ще ме арестуват. То с право, особено ако не е Хелоуин и в маскировката ми е разчетен опит да прикрия външността си. Европейското мнение по този въпрос също е категорично. С оглед на масираната мигрантска вълна от мюсюлмански страни към Европа и предполагаемото инфилтриране на клетки на ислямистки терористични организации на Стария континент, Европейския съюз не желая да се съобразява с мюсюлмански порядки, които застрашават сигурността или създават предпоставки за нейното уязвяване. Може
в Османската империя на времето цялата рая да е била длъжна да носи фес. Но в свободна България днес бурки няма да има. Силно се надявам Мая Манолова да е достатъчно умна, за да се съобрази с този факт, като получи писмото на българския Хелзенски комитет, защото нито Хелзенки, нито Брюксел, нито Анкара могат да кажат на нас българите, по вашите улици ще има бурки и чалми. Апропо, мърлявите бежанци, сегашният залог на правителството да гепи още 110 милиона евро от Европейския съюз за строеж на бежански лагери от талашит и картон, също трябва да си ходят. И тази аванта не бива да се случва. Благодаря ви. А сега, уважаеми зрители, ви предлагам да видите едно включване на Лудия Шапкар от туалетната. Моля, видео. Познавачът флиртува с момичето с най-светла кожа на плажа, защото тя има още отпуска пред себе си. Марчело Мастрояни. Скъпи приятели, човек понякога прави каквото може, но просто не се получава. Например, колата се поврежда, нещо започва да трака. И той я дава на сервиз, където казва най-искрено, нещо отпред, трака. И след два дни му я връщат с думите, нещо отпред беше затегнато. И след ден-два радиатора пада на пътя с печален звън. Викаш от дома майстор да поправи пералнята, която е решила да плюе вода в кухнята и да се изживява като фонтан на италиански площад. И майсторът 4 часа се бори с зловещ гад, накрая прибира тлъст хонорар и казва сега вече няма да става така. А при следващото пране, пералнята гузно мълчи и изобщо не иска да завърти своята ведра центрофуга. С започването на есените дъждове, които валяха и днес, се оказва, че покрива в хола тече обилно върху стъклената маса и там се оформят приятни на вид от художествена гледна точка, но крайно нежелание от всяка домакиня локви. Разбира се, рано или късно пристига човека, който разбира от покриви, качва се горе и прави своята магия, за да спре течът. И след това начева да тече у съседите, защото е взел техните здрави керамиди и ги е поставил на твоя апартамент. А на комшиите трябва да се плати за страховка. Така е. Понякога усилията на индивида стигат само колкото да влуши ситуацията по един или друг начин. Пример за това е и следващия видеоматериал, който ще видим. Моля, видео. He knows. Come on. Look at him. He knows. He knows he's coming home. But he's not happy. Oh. Come on. Luigi. Скъпи приятели, рядко, твърде рядко си задавам въпроса, какво е любовта? Веднъж два съм попадал на нещо, което много приличаше на любов и срещата беше като на малеби с гума на камаз. Като разбира се, аз бях малебито. Бях прегазан от любовния камион и размазан като тахтаба. Край. Любовта и спорта си приличат по това, че и двете са болка за мен. Няма значение дали е прескок на коза или поднасене на рози. Травмата след това е тежка. И все на едно и също място. На камбанките, на звънките. Имам само един ясен симптом, по който разпознавам, че това ирационално събитие. Любовта се е случило в моята иначе толкова семпла душа. Парадоксалното и почти пълно оглупяване, което ме лишава от способността да мисля с цели изречения. И в мозъка ми остава само някакво неясно тананикане и образи на минзухари, леко поклащани от вятъра.
Затова все още търся ясно определение на любовната страст, за да мога поне малко, така мъненко, да се подготвя за бедите, които неизбежно ми носи тя. Днес имам повод за надежда в това отношение. Защото попаднах на една прелесна статия в Hot News BG, озаглавена «Деца отговарят на въпроса какво е любов». И сега, просто не мога да се сдържа, у мен той напира да не споделя с вас някои от детските мнения за това светло чувство. И така, питаме, какво е любов? Ребека на 8 години отговаря. Когато баба получи артрит, тя не можеше да се навежда и да лакира ногтите на краката си, както правеше преди. Дядо ми правеше това вместо нея и я лакираше, дори когато самият той получи артрит на ръцете. Това е прекрасно. Но за мен е очевидно, че дядо още иска да шляпа баба. Стария коцкар, мами е сладък. Друг отговор на въпроса от Криси на 6 години. Любов е, когато седнете да ядете и дадеш на някого от своите пържени картофки, без да искаш в замяна от неговите. Аз никога не си давам от картофките, нито от сиренцето, нито си давам от кашуто. Аз съм любовна скрънза. Следва трети отговор от Емили на 8 години. Любов е, когато се целуваш с някого през цялото време и като се уморите да се целувате, ти все още искаш да бъдеш с него и да си говорите. Това е прекрасно. Честно казано, свърши ли голямото ръца-пръца, няма какво да се целуваме и да си говорим. Станалото, станало. Викам да подремнем. Мъж съм все пак, окей? И още един отговор, този път от Крис, на 7 години. Любов е, когато мама види татко потен и мръсен и все пак му каже, че е по-хубав от Робърт Редфорд. Да, това наистина е любов. Ако моята любима не ме харесва мръсен и потен, няма да правя мръсни неща с нея, защото не ме обича. Любовта все пак ще победи. А сега нека да видим една кратка дезинформационна емисия с участието на Лудия Шапкар. Моля видео. Здравейте! Вие сте с нашата кратка дезинформационна емисия, а аз съм Лудия Шапкар. Финансови новини. Днес късно следобед България се изкачи на върха на класацията на най-богатите държави в света. Килограм българско кисело мляко се разменя на борсата за 3 ливри, 24 каратово злато, а съответно таваз боб на фурна и навеница се котира на Дау Джонс с най-високия познат коефициент на човечеството до сега. Бюджетът на републиката надхвърля три пъти военните бюджети на САЩ и Русия взети заедно и заведени на детска градина. Индустрията на страната е в подчертан възход, като икономиката е напълно самозадоволена с ресурси, стоки и услуги. Всеки втори българин има собствена фабрика. А петте атомни електроцентрали на България в момента доставят 80% от тока на Балканите, за което всичките ни съседи са ни благодарни и много ни обичат. Финансовия министър сподели пред журналисти, че най-ниската работна заплата от ноември става 5000 евро, а най-високата направо не е за споменаване. В края на годината България ще предприеме и първия си самостоятелен полет до Луната, където ще бъде поставен вечен паметник на правителството на ГЕРБ. Това беше нашата кратка дезинформационна емисия. Приятна вечер! Нека сега уличният философ Митко да ни открие една информация за истинската опора на мъжа, който се обръща внимание. Да го чуем. Опа! Зад всеки дебел мъж стои една жена, която вари, пече, пържи и сервира. Ха, айде! Скъпи приятели, много пъти съм се шегувал с различни политически фигури и с най-разнообразни политически явления. Просто такова е моето отношение към управляващата класа в момента. Те не ми харесват и надали някога ще се влюя в тях, а още по-малко ще поискам да бъда един от тях. Не се знае, да, човек оглупява с времето, става по-самотен и си търси общност. Но не мога да кажа за себе си, че някога съм изпитвал нуждата да упражнявам власт, като източим моите садо-мазохистични сесии с мистрес Джони, мил травестит от площад Македония в столицата. Но всъщност, задавали ли сте си въпроса какво представляват политиците? Какво прави един човек склонен да се занимава с управлението на други хора, да им измисля закони? Какво движи неговите действия и стремежи? Широко разпространено мнение е, че политиката е мръсна работа, но по определение от древността, всъщност политиката е наука за доброто. Защото никой не разпознава в наше време политиката като инструмент за вършене на нещо добро, а само като механизъм за отсяване на по-малкото зло. Защо е така? За 20 години политическата реалност в България е стриктно финансирана от задкулисни лица. Това няма съмнение. Но защо цялата работа трябва винаги да е обвеяна от паническия транспарант на понятието криза? Може би, защото в мътната вода се лови
някаква по-ценна риба. Въпросът ми е, какъв трябва да бъдеш, за да се занимаваш с политика? При всички положения никой не го прави с ясното съзнание, че е лош човек. Той също има деца, има своето оправдание, има своите доводи. Но винаги, когато забележа, че някой човек е достатъчно амбициозен да посегне към инструмента на властта, иерархията, у мен се поражда едно неприятно чувство, нещо средно между стомашни киселини и усет за гнило месо в устата. Нещо не е наред с фигурата на българския политик, с човека, който купнее да произнася демагогски речи пред безчетно множество ръкопляскащи избиратели. Може би вътре в себе си той да го възприема като мисия, но все си мисля, че читавият човешки дух живее в по-тиха и непретенциозна среда. Това, разбира се, не означава, че всеки един, който е политик, задължително е прокажен и враг на човека. Просто според мен е животно, което трябва да се отстрелва зиме, за да не вреди през пролета. Ако случайно почувствате у себе си стремление да водите бащина дружина към парламента, минете през нас да ви питаме, но друго може пък да се оправите. Исках да споделя тези неща с някого. Благодаря ви, че ми слушахте. Мисля, че дойде време за малко любовна поезия и преднамерена еротика в кадър. И неща голи такива. Представени от човека с каскета. Желая ви приятни мигове. Харесвам аз дебелите жени. Вземи се малко на храни. Виж гърчева си, глёджева почти. Стани дебела в моите мечти. Разхвърляй мазен мощен бедър. Да ме притисне пъсто щедър. И примажи ме като слоница. Аз после ще ти купя пица. Да муеш и теглото да расте. Аз искам си любовното прасе. А сега лицето Митко, неволен и критичен свидетел на собствения си живот, ще ни предаде един разговор между приятели с не съвсем очакван край. Какъв е той? Опа! Разговор между приятели. Брат, имам две лоши новини за тебе. Не можеш ли да ги обединиш? Мога. Твоето гадже не изневерява. Айде! Скъпи приятели, светът, в който живеем, има някои съществени недостатъци. Първо, той е леко претрупан с човешко присъствие, което нараства все повече и много отдавна вече не можеш да си намериш място в градския транспорт, особено в китайските автобуси. Второ, по-голямата част от планетата е вода, много вода, мразя вода, мразя да се мокря. И този океан е почти напълно непознат на нашата цивилизация, което лично на мен ми създава усещане за несигурност. Защото долу, в дълбините, бълбук, бълбук, кой знае какви същества си живеят на воля и не се знае какво точно ни кроят. Ние, дет сме на сушата, нали? Но това е здравословна параноя. Не ме е страх. Ай, какво? Не. И трето, далеч не най-маловажно, светът се нуждае от постоянна поддръжка, затова всички ходят на работа. Срещу този последния недостатък на битието особено много негодувам. Даже негодувам. Така. Не, че съм мързелив, просто не съм постоянно трудолюбив. Трудолюбието при мен идва на вълни, на кратки експлозии, от действеност, но в никакъв случай не е перманентно състояние. И не вярвам, че на някой може да му се бачка през цялото време. Намирам това за неестествено и осъдително. Тревожно и покъртително. Такива хора трябва да се изолират от колектива и да се лекуват продължително в специализирани заведения. Защото работохолизмът вреди на всички. Особено когато шефа забележи, че е възможно да се изпълняват професионални задължения нон-стоп. Това създава у него неправилното убеждение, че е робовладелец, а служителите в офиса са гребци на вериги в антична галера. Но не е така. И именно понеже нещата стоят по друг начин. Едно заглавие в сайта на новини БГ прикова моето внимание като гарван, който кълве мърша в парка. Защо наблюдавам такива неща, не знам. Ето заглавието. Скритите опасности на 4-дневната работна седмица. И допълвам информацията с леко повдигната вежда. Така. По време на война за някои таланти, някои компании вадят оръжия, познати като 4-дневна работна седмица. Те се опитват да привлекат ценните кадри с по-обещаващи придобивки, сред които и повече време за баланс между работа и семейство. Като че ли някой му е притрал семейство. Окей. На пръв поглед това ми се струва крайно приемливо. Защото уикендът става 3-дневен и човек има време да изтрезне много по-пълноценно. Обаче, къде е уловката? Понеже винаги има някакъв капан, като замирише на гювеч.
пениза на 4-дневната работна седмица всъщност бил, че работния ден става 10 часа. И това създава на мнозина неприятното чувство, че ще се гърбят повече през деня. Но не бива да униваме, защото винаги можем да си дръпнем една обедна почивка от 2 часа. И готово! С един смел удар реших проблема и на работодателите, и на работниците. Чувствам се като Маркс и Енгелс на работническата класа. Едновременно и двамата. А сега, нека да видим някои примери за истинските опасности на всяка една работна седмица. Независимо от колко дни се състои тя и как някои служители... И съжалявам за този звук. Изперкват от непрестанна работа. Моля, видео. Хората понякога излудяват, затова трябва да почиват повече. А сега, уважаеми зрители, ще ви покажа едно видео от YouTube, в което ще видите как милите кучета, кученцата, очакват търпеливо техните човеци да се приберат у дома. Вижте видеото. Те просто седят на вратата и се взират. И цял ден ни чакат. Защото ни обичат. И с пристигането ни настава радост. Човекът се завърна. This is where unconditional love and immeasurable happiness reside. Скъпи приятели, може би нещата в нашия свят са устроени така, че сравнително рядко да попадаме на необясними явления, които да ни смущават и плашат. Може би светът е направен именно за хората с здрав разум, който основава своите съждения на логиката и твърдата материя,
с симетрични форми, които не крият никаква заплаха за него, защото отдавна са опитомени и приведени в полезност и употребимост. Там е работата обаче, че паранормалното се случва независимо от нашата убеденост в неговото съществуване или отсъствие. И то не винаги се нуждае от непосредственото ни присъствие. Невидимите сили доста често пробиват вуала на нормалността, проникват в света ни и вършат неща, които тревожат човешката душа и нейния усет за защитеност. Тази седмица Политкавъре продължава да ви показва видеоматериали, които съдържат такива проявления на измерението отвъд нашите разбирания. Сега имам за вас едно видео, в което нечиста сила се е вкопчила в детските играчки в една стая, наблюдавана с камера за нощно виждане. Вижте и вие какво се случва в нощта, когато децата спят, а играчките са сами. Или не съвсем сами. Моля видео. Бай Киро, пазачът в секшопа, не смееше да спи нощно време, защото вярваше, че нощем играчките оживяват. Окей. Okay. В този момент дразновения репортер Кънчо ще ни сведе малко данни за последния грип, който ни мори тези дни. Да го чуем. Във връзка с последния грип, който върлува, като разберат цената на антибиотиците и микробите, се размножават от гордост. Дойде и момента за прегледа на кратките информации от деня. Ще започнем с една необичайна ситуация. В аптеката влязал добре облечен мъж и казал: дайте ми най-големия презерватив, който имате. Аптекарят... Заехнах като проговорих за презервативи. Аптекарят му го донесъл, а клиентът попитал: а няма ли по-големи? Защо ви е по-голям? Попитал фармацевта, а мъжът отвърнал: вижте, приготвям се да ида на един маскен бал и искам да се дегизирам като член. Аптекаря се усмихнал коварно и предложил: отсреща има секс-шоп. Идете, купете един изкуствен член, лапнете го и се дегизирайте като задник. Едно почти любовно послание. Бих отишъл и на края на света заради теб, но ти сигурно и там ще дойдеш. Подслушан разговор в едно семейство. Съпругът казва: скъпа, но ти цялата сияеш. А съпругът отвръща: да, мили, това е защото имаме много добър електротехник. Случка при джипито. Млада красива жена казва на доктора: трябва да ми помогнете. На моя мъж му е много голям и ми удря в черния дроб, като правим секс. Доведете го и ще го намалим. Не, аз дойдох да ми извадите черния дроб. Едно откровенно мъжко признание. Стои някаква лелка и ми говори: съгласен ли сте да вземете за жена Надя? И в този момент започнах да изтрезнявам. Дете пита баба си: бабо, бабо, какво би предпочела? Секс с млад мъж или лукум? О, чедо, откъде зъби за лукум на тази възраст? И накрая една кризисна ситуация на пътя. Катаджия гей, спира блондинка в нарушение и я пита: е сега какво правим? Блондинката отговаря: 20 лева или да свалям прашките? На това катаджията казал: я по-добре дай 20 лева, защото прашките може да не ми станат. Mm.
А сега репортерът Кънчо ще ни запознае с мотивите на една млада дама да иска развод. Какви са те? Диалог в съда. Защо искате да се разведете със съпруга си? Той си пак е депутат. Ми той само това прави. Седи в леглото и ми разказва колко хубаво ще е да не бъде. Сега за мен е удоволствие да ви представя уличния философ Митко и неговата идея за това как точно се правят някои неща в живота и труда. Приятно гледане! Здравейте, аз съм Митю. Какво правите, когато имате едно кълбо прежда и то са мандахерца навсякъде и не мога да изтеглите нищо? Как са тия неща? Вижте как. Как се прави? Преди да чуете финалната ми история тази вечер, следва една специална прогноза. Моля, вижте я! А сега, надежда за всички. Следва прогнозата на Политкабаре за числата от Тото 2. Моля, записвайте. 4, 7, 10, 13, 16, 19. Записахте ли? Браво! Само така. Приятна вечер! Финалната ми история тази вечер касае въпроса за разнообразието в сексуалния живот на едно семейство след 15 години постоянен и безбрежен, но все пак леко угнетителен и скучен брачен живот. Когато двама души са ограничили интимните си контакти само до себе си и не са ползвали сладкото средство на изневярата, за да освежат еротичните си блянове, тогава неизбежно настъпва един момент «Мамо» на френски, в който нуждата от перверзия, колкото и нелепа да е тя, става належаща. Извращението е важно оръжие срещу скуката в леглото. Извращавайте се! Момент. Успокоих се. Затова в конкретното семейство, за което ви говоря, мъжът предложил на съпругата си да играят на продавач и клиент. Демек купувач. Онзи влязал в стаята, която била спалнята, и се обърнал към жена си с леко намигване. Добър ден! Имате ли сланина? Не! Отвърнала тя, а мъжът еротично прошепнал. А какво е това, което напипвам? Това беше почти всичко в Политкабаре за тази вечер. Останете с програмата на Национална телевизия България 24. От мен Светло Митев, лека вечер и много усмивки. Две приятелки си приказват. Наскоро прекратих 5-годишна връзка. Ау, леле мила, как се справиш с разделата? А, супер съм си, тя връзката не беше моя.